Още от съвсем малки ни моделират, обличат ни и ни размотават навсякъде. Родителите ни правят от нас малки копия на самите себе си. И ние неусетно започваме да изглеждаме като тях. Опитват се да ни направят като всички останали, да се впишем, да се слеем с тълпата, да не изпъкваме, да правим това, което правят всички. А всеки от нас е уникален. Всеки притежава собствена идентичност, собствен стил. Но вместо да покажем уникалността си, я крием. Да говорим своята истина, дори когато никой не ни слуша. Да изразяваме себе си навсякъде. Да бъдем тези, които наистина сме. Защото ти си главният герой на своя филм и можеш да промениш персонажа си по всяко време. Само защото заемаш добре някое място, не означава, че принадлежиш там. Твоето място може да е съвсем различно и неочаквано. Но трябва да го намериш, защото не можеш да израснеш повече от средата, в която си. Да потърсиш хора с твоите интереси. А дори такива да няма, да правиш това, което си решил, дори и сам. Защото в противен случай винаги ще се чувстваш непълен.